Кандидатите за народни представители в 43-тото Народно събрание от 27-ми Старозагорски избирателен район представят днес в конферентната зала на комплекс Варея политическа партия АБВ Стара Загора. Висшето политическо ръководство на партията е утвърдило предложената листа. В нея влизат представители на 4 града от Старозагорска област – Стара Загора, Казанлък, Раднево и Чирпан. Както стана ясно през миналата седмица, водач ректорът на Тракийски университет професор Иван Станков. За нас беше комплимент, че е предложен, избран, гласуван и утвърден за водач на още една листа в Добрич, въпреки че на него ще му бъде доста напрегнато в този период, но това е несъмнено признание за самия него и за Стара Загора. На второ място в листата е доктор Фани Михайлова, доктор по специална педагогика, работила в Министерство на труда и социалната политика и като държавен експерт в Държавна агенция за крила на детето. След нея се нареждат Марияна Славова, специалист по инженерна екология от Казанлък. Занимавам се от 10 години с неправителствен сектор, както и 6 години съм била експерт в регионална инспекция по околна среда и в Стара Загора. Също така, занимавам се с координиране на европейски проекти и владея английски език. Участвала съм в множество международни семинари в Европа. Четвърти в листата е Светлозар Димов от Търговско-промишлена палата Стара Загора, който е специализирал управление на отпадъците в Швеция, следван от доктор Севдалина Тодорова, специалист по обща медицина. Милен Вълканов, член на националния отбор по лека атлетика с 11 титли, два пъти спортист на годината на Стара Загора. Искра Георгиева от Раднево, специалист по социални дейности, директор на общински център в Раднево. Христо Атанасов от Черпан, инженер по животновътство, Десислава Желева, специалист по икономика на строителството, доскоро заместник директор на многопрофилна болница професор доктор Стоян Киркович, доктор Живко Желясков и адвокат Милена Владимирова. Това е един състав от много, освен млади, красиви и много качествени хора, на които ние ще разчитаме да направим една добра кампания, да представим проблемите на България, проблемите на региона и не само да ги представим, ние да посочим и по какви начини и пътища ще разрешаваме тези проблеми. За членовете на АБВ политиката не е спринтова дисциплина. Ние не участваме като на маратон, а имаме конкретни цели, заяви доктор Евгений Желев. Според него в новото народно събрание има възможност да бъде изградена широка коалиция от партии. Той обаче изрази мнение, че е възможно България да влезе в италиански модел – избори след избори, и добави, че следващият парламент ще бъде интересен.